Маро! Ела насам, ма! Чакай! Да простра гащите на госпожата! Хубави гащи! Гачи са копринени, ама те май са нови, ма! Нови са, я. За пръв път ги пера. Компле били. Как? Компле. Една стоя сотоен тука. Господинът ги донесе от Германия. Ми на тебе какво ти донесе, ма? Шоколад. Госпожата пък ми подари старите си кюлоти. Я? Во, ма те с дантели, ма? С дантели, я? Да ме убиеш, гащи с дантели не слагвам. Ако щеш. Ма цяло село ще ти се смей, ма. Да, аз пък като ще се върна на село... Голямо пране, голямо нещо. Тази рокля на господицата ли е, ма? Нейна. Простирай, че идвай да те питам нещо. Простирай ти, де. То моето пране, на. 2 чершафа, 2 ризи, 2 чифта ръкавени. Онзи ден пак 3 чифта уших на господина. По цял ден стои в кантората, къса ги. Казвай сега. С нощи чули нещо, ма? И да съм чула. Какво? Голяма пътърдия вдигнаха. Пусти да опустея дано. Господин Хаджи Петков се събуди и излезе чак на двора. Шумкари май гонили. Той стреля, те стрелят, той стреля. От тука префуча. Един такъв черен, с 2 педи мустаци. Висок, като наш Колю. Айде. Да ставам аз да си гледам работата, то другото... Маро, ти да мълчиш. И да ти питат, нито си чула, нито си видяла. Много ми е притрябвало да се разправям с полицай Петко. Знаеш ли го полицай Петко? Не дето минава от тука и пищова му го пие по задника. Вчера ме кани на разходка. Да се махаш, викам. Аз такива дет ходят с пищови, хич не ги обичам. Ами Коста? Подкача ли те още? Кой Коста? Много си пък потайна, мамаро. Коста зидарчето. Той Коста да си гледа зидарията, че господин Хаджи Петков луд е полудял за тая къща. Че защо му е нова къща, мамаро? Момчетът за нема е малка. За господицата му. Да си има и тя, че като се омъжи, да бъде по-близо до него. Блазе му на той, дето ще я вземе. Фабриката му фабрика. Парите му пари. Къщата му Пък и
хубаво е пустомоленче. На колко е, мамаро? 18-та вече кара. Мома за женене. А-а. Ние с теб май така ще се останем. По на 26 станахме и пак няма да ни излезе късмета. Добро утро, Лука! Стима! Тухлата е паднала тебе на главата, ма! Тухла на твоите да падне, тухлата ще се щупи. Ама от твоите и тухлите бягат, като те видят каква си чорлава. Обратно нагоре летят. Маролю, Айде, заминавай. Коста, чуваш ли, остави момата. Айде, че работа ни чака. Ида, майсторе! На кой остави момчето, като не ме врачи? Чакай, бе, Георги, къде кухнат? Ако си като хората. Ядох аз, къде повече да ям. Диета трябва да пазя, доктор Трайков да й каза. Ох, и ти с тия твои диети. Погледни се на какво си заприличал. Хайде! И да наглеждаш майсторите. Коста да не се занася с Мария, да си гледа работата. До събота да са привършили покрива, защото ще вика мазачи. Ей, Стеване! До събота да сте привършили покрива. Вземи. Чувате ли? Чуваме. Той е Коста да го стягаш да си гледа работата. Стягам го! Стягаш го, мамай, не го стягаш. Ще падне отгоре, бе, все надолу гледа. Господин Хаджи Петков, Казвай. как е според тебе? Как е по-добре? Отгоре надолу ли да гледаш или отдолу нагоре, а? Я ти много не философствуем и си гледай работата. До събота, ако не сте привършили по 2000 лева, ще ви приспадна. Ей, така бе, чорбаджи. Чувате ли кой казва? Чуваме. Айде, млъквай, бе! Довиждане! Довиждане! И да си изядеш закуската! Ай, фащай се на работа, стига си пял. Давай! Добро утро, госпожа Хаджи Петкова. Добро утро, госпожа. Маро! Кажи, госпожа. Казва се моля. Моля, госпожа. Да идеш да занесеш ги вече на фурната. Че на обед ще идва областния. Канили сме го на гости. Добре, госпожа. Маро! Моля, госпожа. Иди събуди Ленчето, че ще идва Берта шивачката да й прави проба. Добре, госпожа. Измете ли горните стаи? О, изметох ги, госпожа. Снощи чули ги рултията? Моля, госпожа. Снощи чули нещо? Не, нищо не съм чула, госпожа. Спала съм като пън, госпожа. Нищо не съм чула, госпожа, нищо. Айде, иди я събуди.
иска, госпожа. Какво да направя като не иска? Буди не ще. Не ще била да става. Не искала да става. Иска, не иска да става. Шивачката няма нея да чака. Не искала да става. Ама Рита, госпожа. Рита, като я будя Рита, мога да я събудя. Ей, тук ма ритна вчера. Аз сега диличкам по петите, тя като ма ритна, причерня ми пред очите. Деде. Ами, щяла. Още. Веднага ще се прибиш. Чуваш, слизай, че казвам, слизай, ще паднеш. Хайде, хайде, прибери се, виж колко високо. Слизай веднага, хайде. Слизай, хайде, слизай. Маро, колко пъти ти казвах да не я пускаш на балкона? Колко пъти съм ти казвала? Мирете ти, госпожа, не ще. Какво не ще? Ами хапи, Рита не ще. Като толкова хапа, какво ще да изяде? Всичкото да го издеш, чуваш ли? На тебе говоря. Да си издеш закуската. Като дойде шивачката, ще се смей. И аз се виж каква си клющава. Я. Хайде. Еде. Мома за жене стана. Талията ти на две се щупи. Маро! Моята талия е от Италия! Ти да мълчиш там, че като се кача горе, само Италия ще ми станеш. От Италия! Слънчице! Семичката черна да те изеде дано, болест да те изеде дано. Да ръча! Сутрина раной! Коста! Ще научат, Здрасти, маме!
ходим ли на плаж? Не. Защо? Носи ти книга. Вечната Амбър. Твой ли е? Моя. Защо лъжеш? На теб, моя сладко дете, за именният ти ден. Твой Борис на камелия е. Даваш ми я, за да ме дразниш. Книгата само аз взех си обратно. Пак лъжеш. Тя сама ти я върна. Върне ли писмата? Тая книга не искам. До вечера сме в Роял. Дават човека от романа с Амедео Надзари Конкита Монтенегро. А, Б, В. Стой! П. Пола Негри. А, Б, В, Г, Д, Е. Стой! М. Лиза Леско. Б, В. Стой! Р. Рудолф Орстер. А, Б, В, Г, Д. Е, Ж, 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 Ж. Ж. Жан Габен. Изгоря. Печелиш едно кино. До вечера в 8 без 15. Може. Да ти оставя ли книгата? Остави я. Бива ли така посред бял ден? Добър ден, госпожа Хаджи Петкова. Добър ден, Борис. На, за нея правим тази къща, че като се омъжи и да си живее с мъжа си. Ако мислиш, че ще се омъжа за него, много се лъжеш. Хич даже няма да се омъжа. А, на обед сме канили баща ти. Мара направила ги вече. Пък елай ти де, канете. Той ще ходи на плаж, нали? Да. Друг бе, госпожа. Ние до вечера сме от 8 на кино, нали ще я пуснете? Ама с време да се прибират. Ама разбира се, госпожа. Довиждане. Довиждане. Ай, напомни на баща си да не закъснява. Кажи му да не закъснява, че ще изтине гювеча. Той гювеча топъл се яде. Ще му кажа, госпожа. Довиждане. Лена дойде. Айде там. Айде. Ленче, хайде. Ама Ленче, ще те наплескам най-после. Чуваш ли какво ти казвам? Абе аз колко пъти съм ти казвала да те бивам. Коста! Коста! Кажи, госпожите! Работите ли? Работите ли? Божията помощ и помощта на госпожата работим, госпожа. Така, работете, работете! Че в събота ще викаме мазачи, защото тая къща за мене я правите!
Като се омъжа за Борис да си живее с него! Какво се хилиш? Ще кажа на баща ти, идва веднага. Коста! Коста ще кажат на баща ми! Спасявай ме, качвай се горе! Хайде, качвай се! Идвам! Слизай веднага долу! Веднага да слизаш долу, чуваш ли? Хашлак с хашлак! Ще те науча с тебе! Да я подкокороцваш! Ще паднеш, маленче! Веднага! Маленче, ще паднеш, ма слез долу! О, Боже си! Косто! Ей! Боже ми, не, маленче! Давай, внимателно, внимателно! Падне! Полека! Така! Дай! Коста! Още малко! Абе, ще побърка жената, бе! Нищо и не! Айде, хвала! Ама може ли такова нещо? Да променя съдбата твоя, аз искам в миг да станеш моя. Ярка звезда Я ми подай кислата. на небосклона, в противен случай пак мома ще си сама. Айде, стига се разпявал, подай ми кислата, чуваш ли? Горе луна, аз тъй шатрувам една жена и в сън белувам. Повярвай ми, се теб сънувам и те очаквам нощ и ден, ела при мен. Плям, горе луна, Айде, бе! Щом любя вълна от се близка. ти, не любиш ти, но аз те любя. Щом Не е ли любя малко от дълга? ти, любиш ти, Може и да я но аз те любя. Щом любя, аз пък искам да е дълга. Пози се ти, не любиш Скъсия ти, малко, но скъсия. аз те любя. Касия. Няма да я скъсява. Щом любя Аз казах скъсия. Кресна, жива мърда! Няма. Риба има! Този ли? Този ли? Вижте колко е хубаво, че всички отиват на нея. Благодаря. Ще му кажа, госпожа Берта. Ще му кажа. Той областният ни е много близък. Още днес ще му кажа, на обед сме го поканили. Още днес ще му кажа. 3 пъти ми обеща, ма госпожа. 3 пъти ми обеща. 7 години си е на жена му. 3 пъти ми обеща. Защо го взеха, ма госпожа? Защо го взеха? Какво им е направил? Политика, госпожа Берта. Можем ли ги разбра мъжете? Каква политика, ма госпожа? Евреи сме. Какво да правим? Евреи сме. Всеки ден ковете му пращам. 3 деца имаме. Как се живее? А? В кой лагер казваш? Село Гиген. Ох, това село Гиген. Ох, това село Гиген, името му не мога да чуя. 9 месеца вече.
неща. На 3 етажа. С мазе. Ами? Да. Ела да ти покажа. Браво, бе, Хаджи Петков. И колко ти струва това нещо? Не е скъпо. Собствен материал. Гювече пристига. Добър ден, господин областен! Айде, заминай с Гювече. Лао, тук да видим. Голямо мазе. 4 помещения. Браво. Ще ми бъде виното. Да видиш. Че можем ли го изпи? Да здраве. Мерси. Не влизай, много е прашно. Заповядай сега на Гювеч. Мерси. Ще го намерим. Блокирали сме кварталите между Царица Елеонора, Сливница. Заповядайте. Мерси. Цар Борис III. И, мерси. И Средна гора. От тук. Како? Някой укривател трябва да го е прибрал. Трябва да бъдете по-строги към укривателите. Издали сме разпореждане. За укривателите или затвор, или смърт. Плюс конфискация на имуществото. Георги каза с нощи, че били 3 и стреляли. Да. Стори ми се, че са били 3, но... То се оказа, че били ваши хора. Един е бил. Но нямаше... Достатъчно. Един е бил. Видели го на Средна гора, след вечерния час, извикали му да спре, а той почнал да бяга. Гърмял ли? Не. Мустаци ли е бил? Откъде знаеш? Не знам. Само питам. Защо питаш? Абе ти да не си го видяла? Кой, аз? Нищо не съм видяла. Спала съм като пън. Голямо прене прах с нощите, нищо не съм чула, нищо не съм видяла. Защо тогава питаш мустаци ли е бил? Те, шумкарите, с мустаци били. Тъй съм чувала аз. Ако си видяла нещо, кажи си. Награда ще получиш. Да съм видяла, ама... Нищо не съм видяла, господин областен. Спала съм като пън. Голямо прене прах с нощи. Нито съм чула, нито съм видяла.
Хайде, много приказваш. Пусни грамофона и отивай да се вършиш работата. На майсторите да нося ли? Майсторе! Наши чарважи! Работите ли? Работим, чарважи! Починете си малко! Тамара! Да ми донесете по хапните! А пак да почнете! Ей, до събота! Да е готово за мазачите! Не си ли плакал ти, когато люляката спи? Не си ли чакал ти? Хубава къща. Харесва ти, нали? Хайде, живи здраве. Лена, хайде. Хайде, моето момиче. Не ми се яде. И тъс добра. Ела ти казвам. И закуската си не изяде. Той Борис се каза, но пак неща. Няма да те вземе на кино, ако не си изядеш гвеча. Голяма работа, умряла съм за киното. Хайде, госпожице, уважете поне маса. Дошъл съм ви на гости, поне заради госта си. Няма ли да седне? Така де. Ето. Колибка искам с тебе да живея, планината, при цветята. Сами да бъдем вечно съм желала, в колибка съм мечтала. Деня цветята дружки ще ми бъдат, да ги милвам нежно аз. А вечер, щом луната ще изгрее, моите устни ще ти дам. Аз поканих и Борис да си покапне и той. Че слабичък ми се вижда. На, заед бил. Ние с него се виждаме само в неделя. Ами през деня съм на работа. А вечер него го няма. Вечната Амбър. Чел съм я за любов. Любов, че пак любов. Отиде си младостта ни, Хаджи Петков, отиде. Отиде си. Нина, аз по цял ден във фабриката. Един е дошъл на работа, друг считал машина, трети пък комунагите се повлякал. Главо, боля, бол. Война, Хаджи Петков. Жертви трябват, няма как. Оня ден двама полицаи загинаха. Ред трябва в тая държава, бе. Желязна дисциплина трябва, не може то така, бе. А пък и германците порязаха нещо доставките. Да върви. Какво ви е направил мъжът на госпожа Берта? Защо не го пуснете? Виж какво, Лена. Лично на мен мъжът на госпожа Берта нищо не ми е направил. Но на държавата
Какво е направил на държавата? Ето, точно това не мога да ти кажа. Служебна тайна, нали разбираш? Значи няма да го пуснете, така ли? Няма. Лена, престани. Лена. Защо лъжете, госпожа Берта? 7 години ви жие жената, защо я лъжете? Лена! Надеждата крепи човека, Лена. Госпожа Берта има 3 деца. Лена! Точно за това трябва да живее с тая надежда. Лена! Охо, нали всички ние живеем с тая надежда? Ами не може иначе. Ой, бабачко! ярка звезда на небо склона. Противен случай пак, мома, ще си
Има нещо. А, моля. Да. Много ми жена. Запейте. Много си милка ми жена. Вижте, мундира задължава. Довиждане. Нищо няма да кажа, нищо няма да кажа! Нищо няма да кажа! Ти мен за полицейски ли ме мислиш, бе? Дай ми пистолета! Брада няма, с пистолет ходи. Отиди да работиш на фабриканта. Буржуазна подлога такава. До събота къщата му да подсорите. Кокалите от манчета да ви потвърля. Куче буржуазно такова. Така ли? Твоята верица плапашка. Виждаш, мене ще пищиш. Нищо няма да кажа. Куче буржуазно такова. Подлога. Нищо няма да кажеш. Нищо няма да кажа. Нищо няма да кажа. Куче буржуазно такова. Какво има, бе, момче? Кое си ти? Вай. Ще те прибие този хашлак. И ти ли си тръгнал света да оправиш? Той света сам не може да се оправи, че ти ли ще го оправиш? Докъде стигнахме децата? Да оправят света. Баща и байка нямаш ли, че си тръгнал само по горите? Откъде си? От града ли? Че кажи поне една дума, де. Да не те е повредил нещо оня хашлак. Аз като се кача горе, ще му дам да се разбере. Чули ви някой като се бихте?
Ей, голема пакост можеше да стане. Отидете ме предайте. Награда ще вземете. Кой луд да те предава? Грях на сърцето си, кой луд да сложи? Аз внук като тебе имам. Ти не ме гледай на кръв, а ми кажи какво да правя. По-полека да не вземеш да гръмнеш, че ни е спукана работа на всички. Гледам го аз, че се забави. За кофе ти го бях пратил, пък той да вземе да те набие. Качвай се горе. Аз излизам. Блокада има. Ти луд ли си? На всеки ъгъл униформен, че и без униформа. Не можеш ги позна. Сега стой тук. Пак утре ще ти донеса дрехи. И цапане сварде. Да ми са си дарче. Ще те измъкнем от тук. Не може то така. Ама тихо и кротко стой, не шавай. Излезеш ли, спукана ти е работата. Нещо да ти донеса не искаш ли? А? Вода. Как се казваш, бе, момче? Не е важно. Че се върниш вкъщи да влезеш, къщата да напълниш, нещо да ми кажеш. Ми сега госта, кой вкъщи ще влезе, като съм чужда чудинка. На млади години ме излага, да ме доведе в това село. Нямам от мене никого, до кой госта ще ида, на кой ще се помоли. Нещичко да ми помогни. Лена, хайде, закъсняваме! Няма да дойда! Защо? Не те искам с униформа! Не ставай капризна! Слизай веднага! Без заповеди! Дай, не моля ти се! Смени си униформата! Ама ще ти се разсърдя! Твоя работа! Аре, бе!
излиза! Бягал съм като луд. Не ме ядосвай. Иди покани Камелия! Ама наистина ще отида. Утре вземи баща си и отидете от тях на обяд! Слушай, не ме ядосвай. Ти нали ще ставаш полицейски, бе? Повече няма да ме видиш. Ау, как се изплаши! За последен път ти казвам. Много си страшен! С Богом! Много ти здраве!
Хайде. Отивай си. Госпожата може да те види. Каквото и? Какво ще ми направи? Ще тегли един бой. Какъв бой, ме? Ето с пищов тука, а? Не мога да понасям пищови. Нали се разбрахме? Глупости. Добре, бе. Ами какво друго ще работи? Заради теб съм дошъл, гърда. Какво да работи? Ще отидеш в фабриката. При господин Хаджи Петков. Ще вземе. Аз ще му кажа. Ще ме вземе. Работници много, полицаи малко. Никой не търси работници. Всеки търси полицаи. И хубаво плащат. Ей! Ще иска само ще... А сега, ако хвана този, дето го говорихме вчера, 100 000 лева ще взема. Ти ще ме вземеш ли, ако взема 100 000? Абе, Петко! Ти какво се овълчил такъв, бе? Не само беше хрисим на мравката път правеше. Я да ми се махаш от главата. Село е едно, града друго. Като е друго, айде! Тата няма. Аз си отивам на село. Още 2 месеца и си отивам. Стой! Снима. Ела тука! Снима. Чуваш ли какво ти казвам? Ела тука! Ела тука ти казвам!
prazno ne čakaš ti, neni polet ne znaj granica, tam gde to iskata leti. I ni molitvi, i ni zaplahi ne moga ti pomogne tuk, ще отлитне от твоята стряха, щом вече избрала друг. Мислиш птицата ти за своя, но тя далече отлетя. Ти забравиш, ти си спокоен, но пак при тебе иде тя. Тя мигом блесва и се губи, власт на любовта навред лети. Не любиш ти, но аз те любя, щом любя аз, пази се ти. Не любиш ти, но аз те любя, щом любя аз, пази се ти. Не любиш ти, но аз те любя, щом любя аз, пази се ти. Не. Вие мъжете от това отношение са много особени. Чак толкова. Внимавай. Гледай. Пише нашето. Вземи, за днес си свободен. Вземи. Благодаря. Лена, пак ли маймунджулци? Да! Тревога! Чакай! Мара, бързо! Лена! Бързай, Лена! Лена, моля ти да бързай! Да опустей тревога! Ама майче, бързай, бе, моя майче! Ах, въджишка, кашлица, щупи ми краката! Мара, да стъпвай! Ето! Стой, бе! Гергел! Майчица мила! Колко време? За 8 месеца. Имаме, но само за 6. Влизай.
Гладен ли си? Не. Пистолетът послужи ли? Не. Блокадата за тебе ли беше? За мене. Къде се кри? В едно мазе, точно до участъка. Ще бомбардират ли? Едва ли. Всеки 3 дни има тревога. Вие не се ли криете? Цял ден тебе чакам. Видя ли те някой? Те не съм дете. Откъде си? От Славяново. Родители имаш ли? Имам. Майка. Татко умря от Охтика. Как попадна в планината? Само отидох. Изключиха ме от училище. Защо? За една забранена книжка. Аха. Ех, момче, момче. Какво момче? Мъж си вече. Вече се бръсна. Кажи сега. Акцията ще бъде проведена в неделя. Така. 23 часа и 15 минути. Ще се разделим на 4 групи. Ясно. И ще нападнем оръжейната. Лена. Айде. Маро. Използваш отбоя. От тук надясно излизаш от града и право горе.